Здравейте отново на един пореден епизод на Ланчен Върн, които напоследък не са чак толкова чести, но гледаме ги правим по-качествени за сметка на количеството. Днес ще ви покажа една презентация, която ми започна да правя през 2020 година. И тя е за това как създай един продукт от началото си. Чака една стъпка, малко по малко, едно по едно. И как вече да може да се оцени за всеки един такъв продукт. дали те може да се случи, дали ще може да навлезе на пазара и така нататък. Самата презентация заради това се казва Product Creation и всъщност ние преминаваме почти с всеки един клиент в някакъв момент на развитие на техния продукт. Особено когато не знаят какво искат, да го искат веднага, което е доста така често нещо, което се случва от а, самите хора. И заради това преминаваме стъпка по стъпка, за да видим дали това, което си мисля, че е уникално нещо за пазара, дали не е толкова уникално или не е. Тъп, затова и цвета на този документ, той трябва да може да се направи на оценка на, един, на една идея на един продукт, който ще се прави и да се знае дали този продукт има бъдеще или няма. И също може да има бъдеще, но не и в текущия си вид и съответно трябва да бъде доста преправен, за да може нещата да се наредят. Първата фаза, когато има един продукт, който да се прави, то е фазата идея в фазата идея, между другото това и за всичките хакатони, които ги правим при нас така нататък, е супер полезно да може да се гледа. А, защото по време на фазата идея има няколко много важни въпроса, които трябва да се зададат. Първо, можете ли да опишете продукта с едно изречение? Второ, кой ще закупи този продукт? И трето, ако този продукт уникален, е уникален, т.е. ако не е уникален, как мога да го направя по-добре? Напоследък има едно друго нещо относно уникалност на продуктите, което обичам да питам. Ако е една идея е толкова уникална и толкова велика, защо някой друг не я е направил до сега? Ам... Защо го питам това цялото нещо? Ми въпрос е много прост. Защото ако някой си мисли, че е измислил нещо, което никой друг не го е направил до сега, най-вероятно се лъже. Най-вероятно някой се е ситил, някой даже го е направил. Има и огромен шанс някой даже да го е пуснал на пазара и да е фалирал след това. Уникални продукти и идеи, поне от моя опит за момента, почти няма. Все някой, сред тези 7-8 милиарда вече население на земята, все някой в някакъв момент се е сетил за нещо и може да направи някакъв тест, може даже да е пуснал някаква маркетинг кампания и след това да е видял, че това както го мисли няма да работи. И концепцията е, че когато някой е минал през това нещо, е много хубаво да се прегледа защо то е фелнал, какво се е объркало и съответно как да не се допуска същата грешка. Аз е имало случаи, къде да си мисля, че имаме нещо, което е уникално. И в един момент виждам, че не е било уникално, и че просто някой друг е почна да прави нещо. Ако не е също, то е много подобно от това, което ние сме го мислили да направим. И така, първо как да се опише един продукт? Всъщност, нека си избера нещо, което има около мене така имам примерно тази камерка, която е на DJI. И тя е много хубава екшен камерка, аз я е ползвам от време на време, като ходя да кара мотори и така нататък, доста е приятна. Как мога да опиша това нещо с едно изречение? хубаво е да може това изречение да по някакъв начин да съдържа нещо, с което хората асоциират. Примерно, това е екшен камера, която е насочена към активни хора, които искат да запишат нещата, които правят а, по време на практикуването на техните екстремни спортове и също може да се използва за а, снимки и видео, които да правят с а, семейството ви и да може да носите навсякъде. Когато успеете да го опишете, в момента импровизирам, Не са по никакъв начин се е опитвам да ви продам тази камера, но когато се описва един продукт, е хубаво да се каже за кого е този продукт, какъв е този продукт, какво ще постигнат, когато го вземат този продукт. И по този начин може да се оформи да се види дали изобщо има някой на кой ще му е интересно да си окупи този продукт или не. С тази специална екшън камера, а, дали има много хора, които я купуват, всъщност да. Наистина те GoPro, това ми ще че е тяхната серия 2 на камерата. Просто това нещо, с което наистина е супер супер добра е, че е много малка. И че във всеки един момент такава камерка хваща, ще се я носи навсякъде с тебе къде ти трябва, някои пъти където не ти трябва. И може да използваш по супер лесен начин. Миналата седмица си взех е, като да кара мотор, пускаш и я забравяш изобщо, че я има. Така, кой би окупил този продукт? Това са хора, които искат да записват някакви неща. Видяли ли ще бъдат, блогове ли ще бъдат. И обикновено това са хора, които могат да пътуват супер много, такива, които да имат а, някакви а, Нужда да бъде малка, да бъде лека, да има достатъчно батерия. И, съответно, когато някой се е лепнал на началото, е така, за да може да си прави POV, Point of View, видео, да може все пак това нещо да се вижда, т.е. От... да може да е леко, за да може, като се мърдаш, да не ти пречи. Или пък, ако се скаската за мотора, където са лепнати обикновено отстрани, да може и там да не си ти пречи. И така, всъщност, ти създаваш една концепция, с която вече имаш някаква идея кой какво ще прави с този продукт, който го имаш. Иначе от към последния въпрос, дали този продукт е уникален, всъщност не. Мисъл GoPro, Insta360 и още Xiaomi, и още сумати компании правят мега много екшен камери. А, защо от uh, DJI са решили да направят тяхна камера? Много просто има хора, които не харесват GoPro, защото софтуерът е смотан. Има такива, които не харесват Insta360, защото цената им е висока. Има такива, които не харесват на Xiaomi Action камерите, защото качеството на образа е лошо. И най-накрая GoPro казват ми пичо и ние имаме много хубави сензори от дроновете, които ги ползваме. Може да ги събираме на много малко място, защото сме си ги разработили тези неща. Може да направим в супер малък размер като камера, която да има доста батерия, защото имаме опити с правенето на батериите имаме вече предостатъчно софтуер, който е супер добър, който сме направили от дроновете. И вече като ги събереш тези фактори, ти правиш продукт, който не е уникален, но все пак има специфичен сегмент от хора, които могат да си окупят този продукт. И заради това всъщност DJI продават супер много бройки от техните камери. В момента като сравнявам това, което получавам от gopro и от на DJI камерата, разликите са минимални, то по-скоро са от трептенията, които се получават по време на движение, докато съм с мотора. Но а, чисто от към удобство, определено предпочитам тази камера. Така, 75% от проектите а, не заработват и приключват, защото не могат да се дефинират тяхната стоеност към потребителите. Как се дефинира стоеност към потребителите? Аз много обичам ето този така наречен Value Proposition Canvas, а вижда ли се добре текста при вас? Да. Да. А, супер. Така, от дясната страна имаш много важен сегмент, който е а, самия потребител. От лявата страна имаш своя value proposition, нещо, което продаваш. Когато пълвам такива таблици, ние имаме поне, ну не, не знам, може би 20 бройки сме правили за клиенти, може и 10 да са, доста са. Започваме от така речния customer сегмент. А, понеже започваме да си говорим за камерката, а, ще направя един такъв пример с а, нея. Customer сегмента на тези камери какъв е? Физически активни хора, които обичат да записват техните дейности, което е единя сегмент. И второто е хора, които имат нужда от лека камера, с която да могат много бърз лесен начин да изкарат и да започнат да правят снимки или видео на техните семейства. Това са два сегменти. сегмента, но аз ще се насоча към сегмента, който е за физически активни хора, които искат да правят видеа на своите активности. Така, започваме от това какви са техните джабс, каква е тяхната, какви са, техните активности. И се почват екстремни спортове, които те правят. След това има примерно occasion, нали се случва да Uh, имат спорт, който да бъде във вода. Екстремен. Примерно дали ще бъде кайт, уиндсърф, uh, моторници, а, uh, и така нататък, няма значение. След това се каже, че тези хора най-вероятно също ще ходят да карат ски, защото обикновено екстремите хора лятото са на море, карат скайт, зимата отива да карат ски. Uh, през пролета и есента се намират нещо друго, което да могат да го правят междувременно. След това в техните джапса задължително има пътуване. Защото те обикновено за да могат да практикуват своя спорт и за да може да им е интересно и така нататък, но тях им се налага да пътуват много. И вече когато анализираш тези customer джапса, ти може да анализираш и какви са техните проблеми. Примерно част проблемите са, че част от камерите не са водоустойчиви. Друг от проблемите ще бъде, че камери, другите камери са много тежки. Трети проблем ще бъде че камерите имат изключително лош образ, четвърти проблем ще бъде, че стабилизацията не е добра, пети проблем, примерно, че самия ъгъл на, на, на записване е много напреде, съответно, ако нещо случва, страните не могат да го забележат и не се вижда на камерата и не е заснето, пети проблем ще бъде, примерно, че камерите, когато се изместят настрани, снимат настрани, пък хубаво да имаш стабилизация, която да обръща образа винаги да бъде хоризонтален и така нататък това са техните болки, нещо, което и кара те да търсят решение на тези проблеми, които имат. Също към тях може да бъде и основен такъв проблем, който е, че имат нужда да записват своите активности под някаква форма. А, също се добави, че е много трудно да ги записваш с телефон или с нещо друго, защото ако си изтървеш телефон за 3000 лева в момента, колко струва един iPhone, ще заболе и портфела доста сериозно и затова търсят нещо, което да бъде а, cost effective и което и да го щупят, няма да ги ядат. Така. От другата страна вече отиваме на така нарешите pain relievers или така речи, хапче, както му казваме. Това е директен начин, по който ние решаваме проблемите на потребителя. Тоест, ние даваме а, водоустойчива камера, даваме добър софтуер, даваме вградена изключително добра стабилизация. Дълга батерия, която да издържа много време. След това им даваме също и камера, която да бъде лека и малка, за да може да се събира в багаж, да може да се пътува навсякъде с нея. И цена на камерата, която да бъде сравнително ниска, за да може да щупят, да не им пука толкова много. И от тук вече описваш продуктите и сервисите. В случая продуктите на една DJI камера, те са няколко. Първото ти е самата камера, чисто като хардвер. Второ ти е самия софтуер, който работи върху самата камера, защото ти е част от продуктите. Третото нещо, което го имаш дължително, ти е мобилното приложение, плюс приложенията за десктоп, с които да можеш да си прехвърляш информацията от камерата на компютъра или от камерата на телефона. След това имаш а, този софтуер, който е за шеринг на, на DJI, който автоматично ти създава видео с музичка и така нататък, за да не се занимаваш ти. И вече на базата на тези Pen и на тези а, продукти, които ги притежаваш при тебе, трябва да измислиш кои са своите, твоите Game Creators. Принципно, ако ти просто решаваш проблемите на някой, много трудно можеш да го убедиш той да си купи определено нещо. Обаче, когато създадеш нещо, което да дава допълнителна стойност върху всичките пен Append които ти си ги е сложил в своя продукт, който си ги е решил, тогава имаш много повече причини да убедиш дарен човек да купи твоя продукт. Примерно, то е доста забавно. Аз когато се чудих как да сменя Apple Watch, защото ми писна батерията му да му пара всяка вечер, започна да гледам какво има на пазара. И всъщност в момента нали съм с Garmin от година и нещо вече. И гледам, гледам и в един момент виждам, че Garmin има една много готина функционалност, която Apple Watch няма. И това е фенерче. И всъщност, дали на мен това, че има фенер, ми решава някакъв проблем? Не, не ми решава. В смисъл, не е толкова честно на някой да му потрябва фенер да има някъде на около на близко. Обаче истината е, че като ти потрябва и като нямаш, се ядосваш. И ето това е точно един гейн креатор. Слагаме един прост фенер, който струва сигурно 5 долара да се интегрира в този часовник. И хората по-що да го купуват, защото това създава голяма добавена стоеност. Това е нещо, което ги кара да могат да окупят. В случая с тази камера, самите Game Creators по-скоро за мене поне идват от софтуера. Това, че ти имаш софтуер, в който само като закачиш камерата към телефона, да можеш да прехвърлиш всичките видеа от нея към телефона и да можеш по супер лесен начин да си изгубиш видеото, без да имаш нужда от видеомонтаж, настройка на цветове, допълнителна стабилизация, сложни софтуери, които струват много пари и така нататък. А лекотата, с която го правиш, е за мен е Game creator. То не решава някакъв проблем. В смисъл хората обикновено не казват, аз имам проблем, че искам да си пусна видеото в Instagram или в YouTube и така нататък. Обаче имат нещо, което ми създава добавена стоеност с 3 клика, да могат да създадат видео. Друг Game Creator, който не е задължително да го има, обаче е хубаво, е, че тези камерки имат аксесуари. И, съответно, когато штрахне един такъв аксесуар, всичко е с магничета. Тоест, имаш лесни монтажи на всякакви аксесуарчета, които се слагат и които се ползват. Това нещо пак не решава някакъв директен проблем, защото те можеха да сложат една грозна кука отдолу и да му кажете от тук се закачат аксесуарите. Тоест, тук се закача към някакви там холдери и така нататък. Обаче, когато ги имаш тези аксесуари, това ти създава добавеност за потребителите. И, примерно, днеска, може да ми трябва да имам допълнителна батерия, обаче утре допълнителната батерия ми пречи, защото искам си сложа на челото. Тогава просто я махам и имам една супер лек камера, която да мога да ползвам навсякъде. Трябва ми нещо, което да имам 5 часа батерия за камерата, штрак и вече имам 5 часа батерия на камерата да може да снима нон-стоп. И допълнителен сторич, така нататък. Това са нещата, които създават а, допълнителна стойност за самите потребители. И най-накрая, когато един потребител влезе в един уебсайт, и види а, как му се решава основния проблем и след това всички тези гейн криейтъри, той се чувства щастлив и всъщност по този начин можете да го накарате да си купи продукта, който вие създавате и който правите. И вече на базата на тези гейн Creators и пейн реливърс, ние казваме кои са геновете, които взима потребителя. Тоест, потребителят това, което получава е удоволствие от това, че използва камера, която е малка, има вече възможност да прави записи на всичките си а, такива екстремни активности, които действа. Има камера, с която, окей, okay, нали, от време на време може да снима, примерно, семейство, кучета, котки, деца и така нататък. Има камера, която и да изчупи не го интересува, защото цената е достатъчно добра, за да не, не му пука и да не се ядосва. Uh, за да може да. Всъщност, този целият value Proposition canvas, най-добрият начин по който може да се направи е просто да се вземе един голям uh, формат хартия, който е A3 или A2 и с стики на остелепящите бележки малките, просто да се пишат отделните неща. Концепцията е да може по много бърз и лесен начин да се променят тези лищета и да се махат нещата, които не са нужни. И вече, тук съм намерил от интернет, го има на Tesla Value Proposition Canvas, който за мен е супер готин да го показвам на ляма и дясно, защото наистина показва как работи това цялото нещо и как структура самия бизнес модел. Първо, в Tesla като ги видим нещата, анализираме, а, почваме да гледаме кой е сегмента. Upper Middle Class Mail 100K плюс инкъм на година. Мисло, това е специфична таргет група хора, на които продаваш. <към> и забележи, че тук модела е за Tesla Model S. Не е Model 3, не е Model Y и така нататък. Тук има е много сериозна специфика. Какви са задачите на тези хора? Да ходят на работа с колата. От време на време, а, сравнително рядко правят някакви дълги пътувания, имат нужда от това да имат персонална мобилност, също да показват, че са успешни, което обикновено хората, особено в Америка, пък и тук и в България се случва също. Това нещо го показват на базата на това, че имат хубава кола, примерно, която си купили и така нататък. И че тази кола не рено. Диференцират се от другите, защото колата им е електрическа и съответно това нещо им харесва да го правят. И а, също е в синхронизация с техните персонални а, валю, с техните неща, които им харесват. А, какви са техните проблеми? Първо, акцидент, а, такова инцидент, ако се случи, примерно ако се блъсне и така нататък, има коли, които не са толкова сигурни. И ги е страх за тяхното семейство и той се казва аз си купя Volvo не защото ми харесва отвътре или отвънка или защото е хубава кола, а защото знаеш, че тези колеги правят толкова здрави, че да се блъснеш някъде има много по-голям шанс да оцелееш. Второто нещо, което им е болка е това, че голяма част от колите са с изключително лош driving behavior, В смисъл като я караш не се чувстваш, ти е готино да я караш. Трети проблем, особено за тези, които са с коли с четирите кръга от пререквица, е, че цената на мейнтенанса там и на всичките ремонти и така нататък в един момент става безумно скъпо. Четвъртото е, че в момента, в който я купиш, цената пада. След това, на специално на електрическите автомобили, Батерията се изтощава много повече, когато на времето навънка е горещо и това е защото когато навънка е топло, ти трябва да охлаждаш батериите с климатик, за да работят добре. Друго нещо е при електрическите, особено те, които бяха по-първите, че рейнджин беше примерно 50 км. Аз има дни, в които съм изминавал повече от 50 км в София. След това има страх от това, че ще падне батерията и че оставаш на пъти, което и до ден го има. Няма достатъчно зарядни станции. Преди беше така в България от ден днешен. Е Няколко път трудно да намериш зарядна станция, ако нямаш в вкъщи. Друг проблем е това, че няма наблизка да се сервизира колата, няма достатъчно пространство. И последното, което особено въжи за хора, които са с специфични френски марки автомобили, е, че могат да им се смеят за това, какво са си купили. От там нататък вече идва основното основния начин, основното хапче, как се решават основните проблеми от тук. Първо, има теслите, Tesla Model S специално, е отличена за това, че има огромен safety рейтинг от националната там транспортна агенция, която е в Америка, NHTSA. Другото е, че батерията, когато се движи между 45-90 км в час, се задържа изключително много пространство, заради аеродинамика и така нататък. А, тоест разстояние, не пространство. След това, че можеш да правиш и дълги пътувания. Ти имаш една батерия, която в момента е около 550 км, а пък в Америка буквално на всеки 100 км, че и по-малко има зарядна станция. И другото нещо, все пак за това да не стоиш да чакаш по 6 часа заради колата, заради това имаш безплатно зареждане на половина за 20 минути. И вече това са ти основните хапчета, основните решения на проблемите. За Tesla Model S, какъв е самия value proposition, какъв е продукт? Първо, имаме самата кола. След това продуктът е също и самата батерия в колата и по-специално това, че имаш 8 години гаранция. След това, че имаш доста екстри, които можеш да вкараш в колата, които са супер готини. И последното е суперчарджинг стейшните, където зареждаш колата. Защо това е част от продукта? Защото не можеш да продаваш Тесли, особено Model S, без да има супер много зарядни станции наоколо. И вече от там нататък виждаме какви са Game Creators. Нещо, което не ти решава никакъв проблем, обаче е супер яко като го имаш. Първо от 0 до 100 км в час, Първоначално бяха от 4-4, в момента има такива, които правят за 1,8 секунди от 0 до 100 км в час. И ускорението е безумно. Другото нещо е самия дизайн и начинът по който е фокусирано всичко да бъде стилно, да бъде готино, да изглежда премиум и така нататък. След това имаш усещане за високо технологично, високо технологично с 17-инчовия екран, който има в Tesla Model S добавяме и рейнджа, който е от 350-450 от км. И най-накрая последното нещо, което е наистина на за да може много хора да си окупят, е, че тези, които преди е, трябва да карат мини ванове, в момента могат да си купят Tesla Model S, защото могат да се съберат 5 човека плюс още 2 в багажника и не в легнало положение, а в седнало положение, които да може да се влезнат в колата. Тоест ти можеш 7 човека да събереш в една такава кола или съответно ако не ти трябва да бъдат 7. имаш 1,8 кубика място от заря в багажника да нареждаш всякакви щуроти. Китари, осилователи и така нататък в моят случай. От там нататък вече имаме и какво, какви са гейновете на самия потребител. Има кола, която има супер готин дизайн, супер готин бранд, има Find My Way, така че да може по лесен начин да се използва GPS и да го кара към вкъщи времето за реждане е супер добро. Големия рейндж, който може да видите, че ето тук рейнджа и ето тук рейнджа. Са неща, които са общи. Има супер готна електроника, добър перформанс, хубава батерия. А, също след това автор sales процеса, това е като си купиш една кола. Ако нещо ти се скапе, какво правиш? Или пък ако имаш нужда от някакви допълнителни неща. Не знам дали знаете, обаче в Тесла в момента, ако сте в държава, в която има Тесла, казвате, абе, тук нещо се случи, натискате го в приложението и примерно един ден по-късно идвате ни пичува с а, една баничарка. Изкарат инструментите и правят сервизирането на теслата пред апартамента или пред къщата, което е супер яко. The safety рейтинг си има в колата и пак комфорт, комфортното място за влизане на тези 4-5 човека. Така, някакви въпроси за самия бизнес модел и за Value Proposition Canvas са за момента? Добре. Продължавам тогава. Всъщност в момента, в който се направи първия Value Proposition Canvas, това, което препоръчвам е да се направи след това един детален ресърч, едно проучване, да се види за други продукти, които решават проблемите, които са дадения вашия Value Proposition Canvas, трябва да бъдат решени. И след това се прави нова итерация, т.е. няколко пъти може да правите нови Value Proposition Canvas, когато слагате новата информация. Принципно, Market Average, така да се каже, е, че първото добре скалирано решение за дарен проблем получава 80% от пазара. Т.е. вие ако имате наистина много силна иновативна идея и видите, че някой друг е фалирал и му откриете откъде е фалирал, има потенциал, когато направите вашата концепция и когато решите въпросите, които той не успял да реши, да заземете 80% от пазара. Нещо, което го доказва това, по супер добър начин е револют. SL, както знаете, огромен брой хора имат револют и всичките им конкуренции, които са N26, с а 1 Pay и така нататък, т.е. a 1 Wallet, те имат също някакви потребители, обаче те са много рядко и всеки те пита не имаш ли N26, ами имаш ли Revolut. И това просто доказва, че първото добре скалирано решение директно се взема 80% от пазара. Така. Идваме на първия въпрос. Трябва, т.е. да продължавам ли? Има четири причини, заради които проекти не успяват в а, този етап. Първото е, тяхната таргет група е много малка. Сега в Tesla гледаме, че това са upper, middle, class, Mail, 100k плюс и така нататък. Обаче сега си казвате, че примерно, че продукт таргетира само единствено хора, които са на 28 години, мъже от определена държава, които слушат определена музика, ходят три пъти седмицата точно на фитнес и примерно един път на седмица играят футбол. Така, ако тук в тази, този сегмент всъщност има примерно 500 милиона човека, това е добре. Обаче, ако имаме сегмент, в който имаме 200 потребители или потребителя, освен ако цената ни не е прекалено висока за нашия продукт, ние няма смисъл да го правим. Затова е хубаво да има таргет група. Хубаво е тази таргет група да може да бъде сравнително голяма, за да може ние да продаваме на тях. Но трябва да се има предвид, че ако е прекалено голяма, значи имаш проблем в таргетирането. Ако е прекалено малка, значи имаш проблем в самия бизнес модел и трябва да намериш вариант да можеш да го трактираш към повече хора. Има един друг фактор, че принципно в някои от книгите а, си пише и виждам успешни продукти, че ако направиш началото нишов продукт и успееш бързо да се завладееш нищата след това можеш да а, скалираш хоризонтално, т.е. да заземаш други ниши стъпка по стъпка с нови функционалности. Това също е правилно, но идеята е, че наистина таргет групата трябва да бъде достатъчно голяма, за да имаш на къде да скалираш. А, другото нещо, заради което проектите често не успяват, това е, че няма истинско решение, което да се дава на потребителя. Тоест нямаш го това хапче, което да им го дадеш. Трето нещо е прекалило много а, competitors, конкуренти на пазара. Примерно, ако си DJI, като направиш камера, която да конкурира GoPro, имаш потенциал. Обаче, ако аз направя някаква си моя камерка Martin Action, примерно, аз нямам никакъв опит, никакъв бранд, нищо, с което да мога аз да стъпя на този пазар и да стана голям. Тоест, тогава аз нямам какво да продавам и нямам начин по който да го продам спрямо останалите. Защо ще ме натиснет, че ми изкарат вена от пазара и само ще съм си изгубил парите заради това ще съм започна да го това нещо. И четвърто нещо, което съм вкарал, е че няма истинска полза за потребителя от самия продукт. Тоест колкото да е, колкото и да е най nice have и така нататък, ако няма някой, който наистина да, да получи причините да си го купи това цялото нещо, то няма смисъл да се прави такъв продукт. И от тук вече ако някой от всички тези а, uh, е истина за вашето решение, добре е да го преосмислите и вече да видите дали изобщо се продължава. Така, другото нещо, вече когато се мине Value Proposition Canvas, е за така наречения Product Market Fit. Какво е Product Market Fit? Това е когато се прави един продукт, дали този продукт може да влезе успешно на пазара. И има тук аз, както знаете, обичам да си правя такива кенваси които да им помагат за това да може по хубав и лесен начин да, да се презентират продукти. Тук имаме характеристики и а, неща, които прави нашия потребител. Това може да го вземете от Value Proposition Canvas. -а. Ако сте ги записали, може да добавите още неща. От тук вече гледаме кои са альтернативите. Примерно, в момента, ако нашите потребители а, искат да си вземат, чакай, не съм хванал камерата, батерията, искат да си вземат камера коя да бъде малко удобна и така нататък. Всъщност, какви са альтернативите? Ме альтернативите са да вземеш GoPro, което тежи с 200 грама повече. По-голямо е. И съответно, софтуера му не е толкова добър. И така е свърши работа или пък да си носиш телефона, а те е страх нон-стоп, че си го щупиш. Така, на база на тези альтернативи, на работите, на джобовете, които вършат хората, какви са техните проблеми и нужди? Това отново може да го вземете от Value Proposition Canvas и можете малко да го разширите. От тук вече описвате какви са основните фичери, които потребителите имат нужда. След това се описва как потребителя стига до решението, което в момента го има на пазара. И съответно как го купуват. Мисля дали ще е онлайн маркетинг, дали ще бъде студентски, които да раздават диплянки в магазините и така нататък. Няма значение. Ние трябва да знаем как работи този канал. Каква е стоеността на самия канал, по който се продава? И вече защо този канал работи? Какъв е юзър експириенса, който потребителя има нужда, за да може да получи някаква истинска стоеност, и вече кои са основните метрики? Концепцията да направи този Product Market with Canvas, е за да може след това да се пусне една маркетинг кампания, която да използва каналите, които в момента се използват от данните потребители на конкурентите и вече да се види дали стоеността, която вашия продукт дава е по-голяма от тяхната. Тоест дали когато се конкурират с едно симулация на истински пазар, дали при конкуренция вие бихте взели някакъв пазарен тяло. И това обикновено се прави точно като се пусне една таргетирана маркетинг кампания, с която се казва Здрасти, купи си мега готината малка камера от DJI, която ще върши работа до живот и е много по-добра от GoPro. Примерно, България няма как да кажете много по-добра от друг, но това е вече закон защита на конкуренцията. И вече когато го кажете по този начин, можете да отидете в карата при 1000 долара за кампания и да кажете с тези 1000 долара ние очакваме да имаме при 500 клика на хора, които да видят информация за продукта. Така. В момента, в който а, започне да се прави или се направи това нещо, аз обичам да си правя една табличка, която има три колони и вече тя формира и самия маркетинг меседж, който да се използва. Първата клона е PainPoint, т.е. анализираме потребителя какъв проблем има. Второто нещо е Solution, на който ние им го даваме. И трето вече е самото съобщение. Примерно PainPoint. Текущите екшен камери са много тежки. Solution правим Action камера, която да бъде доста по-лека от, от конкуренция. Маркетинг меседжа, който е Вземете си камера, която не ви кара раницата ви да ви тежи 50 кг. и можете да носите на всякъде. И тук вече вие хващате и мислите от потребителска клина точка. Какъв е проблема, какво е решението и как го продавам? Това са най-важните неща, когато се прави един бизнес. Тук съм описал за начинът по който се тества пазара. Обикновено е хубаво, когато се прави такъв Value Matrix, да се запишат минимум 3 pain points, Могат да бъдат и 5, 6, 7 и така нататък. И тогава с равен бюджет си анализира кое е най-големия проблем от гледна точка на потребителя. Защото примерно един point може да ни бъде това за теглото, втория може да бъде за качеството а, на, на, само, на самото видео, да се каже имайте видео с супер високо качество на ниска цена а и така нататък, за да може да продавате. И вече когато нагласите примерно 5 решения и пуснете 5 кампании по 200 долара всяка, може да видите кое е най-големия проблем на потребителите от това, което вие продавате. И вече, когато видите къде е най-големия проблем, това ще бъде основното нещо, което вие ще продавате и основната дирекция, в която вие ще занимавате с разработка. И вече, за да може пак да се върнем към самите кенваси. имаме тук uh, Experiment Canvas, в който ние вече правим някакъв risk assumption. Примерно, uh, това може да бъде. Uh, потребителите искат uh, камери с високо качество на образа. Това е някакъв съмщина, аз така си мисля, че е. От тук вече се създава самата uh, хипотеза. Която се казва, ние вярваме, че потребителите имат проблем с камерите, които имат... Сори, uh, uh, форматът е по-различен. Тук се казва, ние вярваме, че пускането на Фейсбук реклама с бюджет от толкова пари, с еди си какъв си меседж, ще докара минимум, примерно, хиляда влизания на сайта в срок от две седмици. И вече по този начин, когато го нагласите това цялото нещо, си записате самия сетъп който ще бъде примерно, трябва да заряда първия Фейсбук аккаунт, трябва да се направят еди си какви си картинки, или с какъв си текст, или какво се видео и така нататък. Описвате целият сетъп, как се прави. И вече когато изтече този период, който тук е казано, защото е много важно да има период, тогава записвате какви са резултатите. Примерно, с пуска на тази кампания ние успяхме да достигнем до хикс на брой хора, от които примерно 30% влезаха на сайта, 2% от всички си купиха нашия продукт. И вече това е резултат кой сте го получили. И тук на базата на хипотезата, коя сте сложили, може да каже дали вашата хипотеза е правилна, дали е неправилна и дали а, и има и такъв момент, в който не може да се каже дали е правилно или неправилно. В момента, в който е инконклосив, т.е. не сте сигурни дали това е ОК или не ОК, можете просто да се направи експеримент още един път, вече с повече време или пък по-голям бюджет, за да може да вземе някакъв резултат. И вече винаги се записват и какви следващи стъпки. В момента, в който всички тези експерименти, които се правят, се записват на хартия и на документи, става доста добре за хора, които по-нататък идват в компанията. Защото ако дойде нов маркетинг човек, може да му изсипете една турба с експерименти, които са правени, да му кажете, пич, това, това, това е това сме го правили, това и това не сме го правили. Ето тук може да вие всичките ни експерименти, за да се ориентираш какво случва. Когато някой път се наложи да се викне и консултант външен, за да каже откъде идват проблемите, такъв тип документи отново са изключително полезни. И така, от тук нататък вече пак идва е въпроса, трябва ли да се продължи? И се казва, ако което от тези е вярно, проект трябва да се сложи on hold. Първо, none of the assumptions got validated. Тоест аз за камерите мога да казвам, че хората имат проблем с лоша картина, с това, че много им тежат така нататък. И накрая може да се окаже, че никой няма проблем с това нещо. Че аз съм си мислил някакви неща, които не са правилни. И тогава реално аз нямам продукт Market Fit. аз нямам нещо, което да продавам. След това другото, което е, нито един ни от каналите за продажба не показва добро количество на потребители, които да влизат при мен. Това също е страшен проблем. Примерно, ако търнеш да продаваш домати онлайн, би било много трудно, защото трябва да имаш транспорт с тях, трябва да знаеш, че ще дойдат в прясно състояние и така нататък. И ти си казваш ми хубаво да имам аз канала, с който рекламирам доматите във Facebook и ги продавам онлайн, се вижда, че не работи. Поради е си причина. И мога да тествам да ги продавам и в Twitter, примерно. И това пак няма да работи. И затова сега, че ако нито един от каналите, който а, си сетил да сложиш да тестваш, не работи, значи е по-хубаво да не го правиш това нещо. И вече другото нещо е, че а, самото решение не, не решава никакви проблеми. Тоест, ти си мислиш, че хората имат проблеми а, и че ще ги решиш по определен начин, а накрая се оказва, че ти не решаваш проблеми, а създаваш още повече. Така че, тогава вече е хубаво също да сложиш нещата на, на пауза. И така. това са основните неща за днеска. Някой друг път ще ви разкажа за това как се прави бизнес модел и вече как се прави самия бизнес модел Canvas. вие можете да го прегледате също и онлайн. ги има нещата, с които вече се разгръща Value Proposition Canvas, говори се за канали, говори се за това как се прави самия sales за разходи и за ревеню, което идва, но това ще го оставим като тема за някой друг лънчен върн. Въпроси имате ли? Аз искам да кажа нещо. Да, Ники. Това, че се казвам. А, значи, по отношение на правенето на бизнес модела в частта, в който при ресърча дали има конкурентни преди нас направили такива проекти а, и такива, които не са се реали, реализирали, значи проблема може да не бъде в идеята, и, а може да бъде в самото изпълнение и така нататък. И ако се предложи по-добро управление, по-добър маркетинг и така нататък, тази, идея би могла да се реализира. Тук мога да дам пример с това, че iWatch има фенерче, но не е направено както трябва. Точно така. А, принцип си прав и то точно с това трябва да се види защо другите решения не са случили. Не се обикновено, когато някой от стартъп не се получи, с дам в момента с пример, защото скоро я гледах. Има една компания, която се казва Tronical. Идеята е, че при китариста е едно от най-досадните неща, едно от това да трябва да се настроваш китарата. И те са измисли с помощта на сервомотори, натискаш един бутон и те автоматично ти настроят китарата. Което си кажеш, това е гениално, това е супер добро, уникално е. И най-накрая гледаш тези, които са инвестирали милиони, за да могат да измислят цялата технология да направят и да направят някои изключително силни сделки, всъщност имат проблем с доставката на тези устройства. И сега в момента ти можеш да имаш проблем, да знаеш, че един от сервомоторите не работи, както трябва при мен имам е такъв проблем. И няма как да си поръчам и да ми го доставят. Мисля, ако бях в Америка, примерно, тогава може да отида до техния склад и да си го взема оттам. Обаче, като съм в България, аз не мога да го поръчам от сайта. На сайта няма цени, няма вариант да се платя с карта и пише Пишете ми на Едис си WhatsApp и ние ще ви изпратим реплейсмент uh, и вие ще ни изпратите парите по банков път. И виждате, но ето такова безумие, как създава огромен проблем за потребителите. И вече когато вие имате познанията и си кажете, ако трябва да го правя аз това нещо, първо ще използвам метални сегменти за смет мотори, за да го нямам този проблем. И второ ще направя доставките да бъдат от целия свят много по много по-лесен начин. И така вече може да бъде избутан конкурент, който вече се вижда, че има някакви страшни проблеми, които не могат да, да ги решат. Най-трудните проблеми, които не се забелязват по никакъв лесен начин, това са вътрешни проблеми. Защото някакъв път гледате проект, който има добра концепция, има добра идея, добре е изпълнен на пръв поглед, обаче компанията не се не работи както трябва имате добър съюз примерно и така нататък. И тогава скоро, пре... скоро имахме такъв подобен продукт да и тогава вече трябва да се загледате вътре какво е случва у самия екип. Примерно може да отворите линките на им да видите дали работи по 7 проекта едновременно, защото това е страшен проблем и тогава вече може да видите откъде идва проблема. Така, други въпроси? Виждам и така, че е тук. Аз на него винаги много му се радвам, защото винаги ще чуя дали да работи в нашата компания. Как съм ми, так? Добре съм, Марто. Продължавам да работя в компанията. <съща> <съща> Не ще дистанционно. И отново ли безплатно, че питам за един приятел? Ето, винаги, винаги е било, да. Даже исках да питам за customer service на френските марки, ама може за някакъв друг момент да го коментираме. Там няма такъв, той е нон А Но така. Ме так, ти някакъв въпрос нямаш ли? Ами, не, Марто, мен честно ти кажа, може би ми се искаше а, е този канвас, който го показах в началото, може би да го приложим за някои от продуктите, защото ние сме ги дискутирали прямо на парче, но може би е така се дръпнем назад и да погледнем за някои от продуктите, които сме разработвали. Не знам колко ще удачно прямо сега се направи и да го има Винаги на видео е и така нататък. Окей, супер. Сега точно на този лънч на няма да успеем да го направим. Но може да направим workshop, къде да направим един анализ на бизнес модела, някакъв продукт, по който сме работили. Да, примерно това според мен би било доста интересно. Нали, през призмата на това, което работим и правим да го направим. И Даже да е добре хор, ми така кемвас. да... Canvas. Да, кажи Ники. Даже е добре ми така да го направи и да направи един лънчен лън, как го е създал. И как Аз. ме нахака. <laughs> ме так да те записвам за февруари месец. За февруари? Да, може за февруари. Добре. Знам, че в момента ще е тегаво. Да. Uh, и така, еми, добре. Uh, аз мисля, че е хубаво и всъщност винаги е хубаво да можеш да се направиш един такъв. Uh, мисля, да видиш някакъв продукт, особено когато нещата не са случили от първия път да седнеш, да си го анализираш това цялото нещо, да видиш какво си мислил и какво не си мислил. И винаги когато нещата ги поставиш на хартия, те остават за много по-дълго време. И може да имаш фокус. Защото страшен проблем е когато се скача нон-стоп между а, различни дирекции. Примерно се каже, се правим това, утре се казва, не бе, кой как го прави това нещо? да правите друго нещо. И когато се скача по този начин, нямаш крайна цел. А пък, когато ги поставиш нещата на не един такъв value proposition canvas, ти знаеш е, това са ми хапчетата, това ми е продукта, който трябва да направя и е, това са гейн креаторите, които трябва да направя. И вече, когато ги събереш всичките неща, ти имаш, наистина цел, място, където искаш да отидеш. И така, добре. Последен, последно питане за въпроси. не взимам скъпо за правене на модели, така че мога да се обръщате към Добре, аз съм сигурен, че ще ги напишеш а, на супер добър а, и, испански език. А, сеньор Инглес, по фавор. Yeah, те, които ще гледат в YouTube, а, това си малко такова inside jokes. А, и така, добре. Ами, мерси много за това, че и слушахте. Надявам се, ви било интересно. И до някои от следващите епизоди на Lunch and Learn. Благодаря